Уважаеми зрители, парламент няма, но сержанта го има този път. Броди в СЕМ и в Националното радио ще видите доста драматичен диалог между мен и вече отстранения генерален директор на радиото Косто. Този човек наистина се оказа тотална екзотика. Веселина Томова от Варна за супер скандала с Портних. Става дума, че Портних отива преди година и половина да побратимява Варна с хайфа, само че се напива и прави редица глупост, включително така опити за сексуални такива ласки с служителка на един хотел. Цялото развитие на нещата, SMS-те на Веселина Томова до премиера Борисов, мълчанието на Борисов четвърти ден, реакцията на Портних по скандала, нещата са свръхинтересни. Разбира се, всички медии се правят, че такъв скандал няма, въпреки че от тогава, преди няколко израелски медии са описали. Скандалът е наистина огромен. Изваредно издание на отровното трио, защото точно преди седмица Бойко Борисов каза нещо смразяващо, а именно, че ако ни нападнат с самолети и с оръдия, той ще бяга. Няма да се прави на смел воевода. Уважаеми зрители, това го има на видео. Аз не го вярвах, като го прочетох. Само, че го има на видео и само, че това не прави впечатление на медиите. Пълна тишина. Ще разберете за какво става дума. Освен това, разбира се, ще говорим и за средния пръст, който вчера вице-премиера Каракачанов показа в студиото на канал 3. Николай Стайков от Антикорупционния фонд с смайващо разследване за липсващите имена в аферата КТБ за Южен поток, за един тайнствен руснак, пратеник на Путин тук, който обиколил всички важни клечки в държавата, заключително Цветан Василев. Става дума за огромна корупция. Григор Здравков за това, че как за повече от 200 милиона GP Group строи хотел край Доминикана, аферим на GP Group. Стоян Тончев ще говори за посещението на нашите хора в щатите, прокурори и шефове на служби. Кирил Веселински съм го поканил за скандалите в футбола. Това е човека, който направи последното интервю с едно момче, което беше бръкнало дълбоко в българската футболна мафия и беше разстрелян посред бял ден в центъра на София. Ще видите и ще чуете смайващи неща от Киро, човек, който в най-голяма степен през последните години се е занимавал с проблемите на футболната мафия, който напусна и Канал 3, и BTV заради спрени репортажи по темата Пеевски и футбола. Така че нещата и тази вечер ще бъдат невероятно интересни и драматични. Уважаеми зрители, вчера сагата с отстраняването на генерален директор на БНР господин Костов така завърши в първата си фаза. СЕМ най-сетне се произнесе. Аз нямаше как да не отида да бродя из коридорите на СЕМ и на Националното радио. Още повече, че парламент вече няма. Той е разпуснат. Те се саморазпуснаха заради местните избори. Та вчера с пълно единодушие 5-0 съдийски гласа тези комисарки гласуваха за прекратяване на договора за управление на генералния директор на Националното радио господин Костов. Ето ги петте комисарки гласуват за отстраняването му и от тук нататък следва процедура. Те, след като гласуваха първо отстраняването му, избраха си временно изпълняваш длъжността, човек, шефа на архива Антон Митов, и оттам нататък в рамките на 3 месеца, както е законовото изискване, ще се образува нов конкурс за титуляр на място. Междувременно, това беше в 14 часа. Между 14 часа и 14 часа и 10 минути се разиграха събитията в СЕМ. В 16 часа и 15 минути беше обявена пресконференция в Националното радио на господин Костов. Ето го, той дойде. Заедно с него да дойде и адвокат, който да обясни някои юридически неща. Адвоката каза, че не е съгласен с решението на СЕМ. Ще бъде обжалвано
относно уволнението на господин Костов в административния съд. Още веднъж да кажа, но че според закона обжалването в съда не спира изпълнението на решението на СЕМ. Сиреч господин Костов е отстранен, иде директора Митов си поема задълженията, оттам нататък се чака вече как ще завърши съдебната битка на господин Костов срещу СЕМ. Така или иначе, аз нямаше как да не отида и на тази пресконференция на господин Костов и вижте какво се получи като диалог между мен и господин Костов. Господин Костов, вашия казус, според мен, има поне две страни. Аз няма да се очудя, ако в съда вие спечелите делото, но това е едната страна. Тази съдебна, теоретическата страна няма и не може да има нищо общо, или по-скоро айде малко общо с другата страна, която за нас тук, които сме събрали, пък и за българството хора, е много по-важната. Сега е може би момента, според мен, ако не е последния, поне един от последните моменти, вие да кажете най-после истината, защото ако съберете сега смелост и доблест и съвест, за да кажете, защото сега има вашата дума срещу четирима човека в изказвания срещу вас с кардинално разминаване на нещата. Едната е, освен на Силвия Великова, Даниела Късовска, Ивайло Савов, плюс техническия директор, защото добре знаете, предполагам, че при разпитите в прокуратурата техническия директор е казал, че вие сте му заповядал да спре сигнала на Хоризонт. Това беше изречено от устата на главния прокурор. Затова моята огромна молба и приятелски съвет, ако искате, намерете тая сила и кажете кои са тия хора, защото едва ли има човек, който да не е убеден, че вас са ви натиснали, за да предприемете тези действия. И спрямо Силвия Великова, и за спирането на сигнала. Така че, за да не става, за да не изпадате в съвсем конфузната ситуация, прокуратурата да доказва тези неща чрез разпечатките от телефонните разговори, които ги е поискала. И тогава вече ще бъде съвсем зле за вас и за така вашето име и така нататък. Нека да не даваме оценки и да оставим прокуратурата да си свърши работата. Вие заговорихте за натиск. И докато ми задахте въпроса, се сетих нещо друго. Някой натиска ли СЕМ? Поред мен да. Просто въпрос, който сега ми хрумна. Някой натиска ли СЕМ? Пак ще кажа. Върху мен натиск никой не е упражнявал. И го казвам най-отговорно. За версиите, не знам дали ви прави впечатление, но част от тези хора, когато изказват своите версии, те повтарят всяка една дума мотамо. Ние с вас, господин Диков, ако си говорим сега и утре 7-24 часа по-късно да възпроизведем разговора, смятате ли, че ще го възпроизведем по най-точния начин? Мен лично ми представя, че тези хора говорят едно и също, с едни и същи думи, като мантра. Мен ме притеснява факта, че господин Пламен Костов цитира с минути и с часове, е запазил разговорите, които водим. Тоест, той подготвял ли се за това нещо? Това са въпроси, които на мен ми хрумват. Знаете ли, че аз на ден говоря с директорите в радиото поне по 10 пъти? Не мога да помня в колко часа с кого съм говорил. Господин Косов, не е сериозно това, което говорите. Не ни присметайте за завършени бълъци. Най-елементарното е човек да се види на другия ден или след няколко дена, дена, часа и минута на телефона. Пред прокуратурата сте направили на гламав, не си спомням, имал съм разговор, дали съм нареждал да спира сигнала. Това е такава идиотия. Извинявайте, че имайте малко уважение към себе си първо и след това към нас. Не с тия елементарни... Именно защото го имам, затова съм тук и ви гледам в очите. Аз нямам проблем. Ако не е имало натиск, имало ли е съвет тогава? Или така, да... Кои политици са ви се обаждали последните две седмици преди всички тия събития? Айде, аз така да мисля кажа. Да питате госпожа Великова, госпожа Късовска и господин Савов, които определиха четирима човека, не знам защо четирима, нямам никаква идея, които уж ми са били обаждали и натискали. Защо четирима? Кои са тези четирима? Добре, ако не са четирима, колко са? Колко са? И кои са? Колко са?
Кой си обажда? Без да се дават оценки, Сотир Цацаров в парламента каза лично, има данни за престъпление. Извършено престъпление, работи по няколко версии, двата случая се събират в едно досъдебно, т.е. в едно разследване, то ще има и обвинение. Без каквито и да било оценки. Има... Имаше ли натиск върху вас? От колко хора обаждаха ли ви се? Кои хора ви се обаждаха? Това дали ще има обвинение, мисля, че ще стане ясно в следващите дни. Така. Затова питам. Лично чух това, което се казва миналата седмица. Без оценки. Имаше ли натиск върху вас? От кого? От колко човека? Кой ви се обади? За какво ви се обади? И какво искаш? Знаете ли, натиск върху мен има. И ще ви кажа откъде идва. Натиск върху мен идва от Съвета за електронни медии. Натиск върху мен идва от хора, поне според мен, като говорим за натиск, хора, които ние тръгнахме да разследваме, къде са изчезнали едни пари, са сключени такива договори. Да, това е натиск. Натиск от политици, от общественици, от някой друг. Не, за кои пари става дума? Колко пари са изчезнали и кога? Вие просто, това даже го казахте и в едно интервю за BTV. Сега ви питам втори път. Колко пари, колко пари и от кого изчезнали? И кой ги изнесе? В момента и Сметната палата е тук. Преди малко повече от 3 години. Радиото е било на плюс 3 милиона и 600 хиляди. В момента сме изправили пред дефицит за близо 4 милиона. Синхрусов, готов ли си да дадете разпечатка от ваш телефон? Кой ви, като сте толкова така... Господин Диков, вече съм дал. Не го заоставяме прокуратура. Там един господ знае какво ще стане. На вашата съвест остава. Разбирате ли колко е да се по този селски начин да извинявате за израза, да излизате, че няма натиск. Има ли обаждане тогава? Айде. Не, натиск, съвет. Съвет, айде. Получава ли си съвети от политици или от където и да било хора от властта или от прокуратурата за предприемане на тези действия, които бяха предприяти? Ето простичък, ясен въпрос. Съвети получавам единствено и само от адвокат Кунев. От други нито съм получавал съвети, никой някой ми се обаждал. Искате да кажете, че тези тримата лъжат. И Късовска, и Великова, и Ивайло Савов лъжат. Така ли? Не съм казал такова нещо. А какво? Просто отбелязвам факта, че повтарят едни и същи думи по един и същи начин. Не, оставете това като така. Лъжат ли? Не мога да давам квалификации какво? Дали някой лъжи или не. Наредихте ли на техническия директор да спре програма за излъчването? Не. Как не? Аз ви предлагам да включим пресконференцията, защото се повтаряме. А само един уточняващ въпрос. Господин Костов, защо пред разследващите сте казал, че не помните да сте издавал такава заповед или споръждане на техническия директор за спиране на програмата, а тук казвате, че не сте издавал? Така, ми приключваме пресконференцията. Ама не, чакайте, не ставайте за смях, не дейте бе хора. Абе не дейте за достатъчно сте се изложили, бе, да му си много пъти сме отговарили. Ама не дейте, какво? Аз имам един въпрос, ако позволиш, Сашо. Основното обвинение днес на Съвета за електронни медии срещу вас беше, че не са получили отговор на един много прост въпрос. Защо е спряло радиото? Така просто перефразирам председателя на Съвета за електронни медии. Вие можете ли да кажете сега в едно изречение, защо спря радиото на 13 за 5 часа? Нека кажем, че аз имам своята информация, но докато не се произнесе прокуратурата, мисля, че няма да е коректно да коментирам. Абе, каква прокуратура, господин Костов? Не усещате ли колко да ставате наистина с цялата симпатия към вас? Смешен и жалък стават те и продължавате. Благодаря да сте. Много на всички. Съберете малко достоинство. Отрязаха ви главата. Какво повече да става? Какво очаквате? Какво? Очаквам съда да действа много по-добре. И какво от това, като ви върне съда? Цялото това безумие в радиото до сега нещо ще бъде променено. Нали ще скочат срещу вас с протести и такива работи. Не разбирате ли, че вие от професионална гледна точка сте мъртвец? Мъртвец, спокойник. Това са юридически ваши... може да ви реанимират в съда. Моля? Има ли въпроси или ще слушам още твърдения? Благодаря ви. Господин Костов, не дейте така. Що бягате сега?
кабинета, веднага ли ще чакате годините? Чакам решението на СЕМ и ставаме тръгваме. А добре, този, познавате ли го този, дето го избрах, защото ние не го познаваме, разбирате ли? Чудим се, защо не взеха човека шефа на чистотата да оглави радио, защото не е. Това не мога да кажа, познавам го, колеги сме от доста години. А за катастрофата наистина ли нищо не знаете? Сашо много се вълнува от тази тема. На Каменаров само не му извади джигера по тази повод. Не знам, че има опътен инцидент, подробности обаче не знам за него. Има ли, сезирана ли е полицията за това? И това не мога да кажа. Значи ние да го търсим. Добре, благодаря. Много добре бягате, господин Костов. Много добре. Само така, постълбите надолу. Постълбите надолу. Много добре. Уважаеми зрители, както знаете, аз бях за много кратко време един крайно неуспешен кандидат за шефското място на БНТ. Там ме отрязаха, дадоха 3 гласа на Куштуков, 2 гласа за Сашо Йовков, но това, разбира се, изобщо не ме притеснява да продължавам да ровя и да ръчкам, както се казва, сигурно да си кажа, тъй, то го порязаха, това нещастник го порязаха и сега той завижда на Куштуков и ръчка. Да, аз ще продължавам да ръчкам, докато успеем да изръчкаме истината, защото господин Куштуков при цялата му интелигентност, отвореност, дисидентство в уния години преди 10 ноември, които заслужават уважение, само че той мисля, че не до край са му изрядни документите или поне трябва да се провери това. Ето защо ние написахме писмо, ново писмо до СЕМ за достъп до до информацията с обществен характер по закона за достъп до обществена информация, защото първото писмо, което написаха, казаха, че то не отговаряло на формалните изисквания. Второто писмо казаха, че вече отговаря на формалните изисквания. То е да ни бъдат предоставени дипломата за завършено висше образование, както и бележката, която е получил от телевизия Алфа за стаж в телевизия Алфа като програмен директор, който стаж му беше необходим, за да попълни изискването за 5 години стаж в телевизията. Така че чакаме да видим тези документи. Илиян Василев, известен наш общественик, бивш посланник в Москва, казва, че дипломата на, ако има въобще такава диплома на Кошлуков от Штатите за завършено висше образование, е фалшива. От друга страна обаче аз имам информация, че проверка е показала на мои колеги, че дипломата му е истинска. Проверени са в регистрите на Калифорнийския университет, където Сиреч университет в щата Калифорния, където той е завършил, че има истинска диплома, но всичко това подлежи на проверка, в което няма нищо лошо. Така че, господин Кошлуков, знаете от Косо Симеонов, ако се окаже, че е използвал фалшив документ, той може да бъде осъден, което ще означава край на кариерата на генерален директор. Но до това решение сме още далеко, но при всички случаи си заслужава да се знае истината, защото ако има неистински документ, това означава нова зависимост на Кошлуков, този път от Волен Сидеров, тъй като партийната телевизия Алфа му е издала тая бележка, сиреч Волен Сидеров му е издал тая бележка. Сигурно си спомняте последното интервю с Волен Сидеров, когато го казахме истинска ли е бележката, той казва, трябва да се замисля да видя каква е, що е точно, не знам. Така че заслужава си да стигнем до край в това този наш опит за разследване. И ще продължим да ровим по темата. Уважаеми зрители, пак е петък, само че не е 9 часа сутринта и не е парламента, а това е футболният парламент, защото часа е малко преди 14, когато се очаква да започне заседанието на изпълкома. Знаете, заради скандалите, тези хора с техните скандали, така значи футболните хора ме върнаха към младостта, защото не бях идвал от сумати години, да не кажа десетки години, да чакам тук и да бродя по темата футбол. Валю Михов навляво се задава, който е член на изпълкома. Ето го как върви
пеша, полицията си е тук на своя пост. Тази база, прекрасна база Бойко Борисов, даде мястото на футболните хора. Илана, съм... полицията на своя пост, така казвам, Бойко Борисов им даде земята на футболния съюз, за да си построят база. Парите дойдоха от УЕФА и се построи тази приказна база. Господин Валю Михов, който беше, ето сега, всичко, тълпата, глутницата го награби там. Интересно, какво ще стане на тоя изпълком, ще гласуват ли подадена оставка, ще я приемат ли, няма ли да я приемат, какво ще става от тук нататък, предстои да видим. Интересно ще бъде на след изпълкома, сигурно ще има някакъв брифинг. Доколко е вярно, господин Михайлов, че първата реакция била, че няма да си подавате оставката и часове по-късно, че... Значи не е вярно, първата ми реакция е обичална. Писата на сайта, това е някакъв 3 нещо, колко... Окей, ще си подавам оставка. После никой не разбра, защото не знае правата, че оставка не се приема. Имаше много спекулации, че изпълкома няма да им приема оставката. И както знаете, сме се пресъпълтал, пуснах, че това не се обсъжда въобще. Така че имаше време за, как се казва, игра с публика. Господин Михайлов, ще отговорите ли, макар и по-късно, на въпросите на Стоичков преди години? Участвал ли си в уговаряне на мачове на националния отбор, както и за уреждане на заради тото залози в нашето първенство и за натискане на съдии? Стоичков няма какво да не отговарям със сигурност. Аз отговарям днес. Значи, защо никой нищо не е доказал и направил, всеки може да говори. Тогава беше афективна за нещо. И го е говорил. Към днешен не съм чул нещо. Аз пак ви казвам. Ако има нещо, трябва да бъде доказано. Да? Ама не, вие кажете дали сте участвал в уговаряне на... Не съм. Нито на начало ниво, нито на каквото и да е ниво. Защото мача с Естония, знаете, че... Не, мача с Естония с тебе сме говорили. Помниш? Така. И в парламента. Ми няма нищо с мача с Естония. И как да няма нищо? Ето така, няма нищо. Фанаха хора, съди. И какво общо има ние с това, че някакъв съдя дава четко и люстро? Как да го спрямам? Дай не си робота, защото това беше преди 100 години. Преди 100 години има наивника господин Фурнаджиев със собствени пари взе да осигурява техника за излъчване на мача в последния момент. Това не е вярно. И как да не е вярно? Не е вярно. Ако е вярно, то мача не трябваше да се предава. Не е вярно, няма се връщам на стари неща. Те отдавна са минали, имаше разследване на ФИФА, на всичко няма абсолютно никакви доказателства за нищо. Господин Михайлов, казахте, че няма черно тото в България. Има ли бяло тото? Значи, Саша, не съм дошъл да се дава на тебе. Не, аз питам съвсем кротко и нормално. Какво имаш предвид? Просто игра на думи. Аз ви казвам, че няма черно тото в България, защото сега не е доказано. Има съмнение за черно тото. Когато докажат, тогава питайте хората, които участват. Аз затова питам, има ли тогава бяло тото под бяло? Няма никакво тото в България, освен там, който те си залагат нормалните неща. И пунктове, и сайтове, и както се прави. Вярно е, че при среща с Бойко Борисов и Цацаров и Гешев, двама от президентите са казали, че има уговорени мачове, хващани съди и така нататък. Значи, питайте ги тях. Аз не съм нито коментатор, нито ще играва някакво шерески си гледа. Питайте си тези двама, които са казали, каквото я заказват. На мен нищо не се казва. Не, там нали бяхте на тази среща, аз затова казвам. Пак ги казвам. Питайте тези, които мислите, че го казват. Господин Михайлов, не можеш ли ролята на полицията да бъде доста по-сериозна, така че при първото гъкване за гушата и навън? Значи, първото гъкване, те даже не знаят откъде идват. Господин Михайлов, по понятни причини добре знам съдбата на деца на известни родители. Тоест, смисъл, как се стигне до това решение, вратари извън Европейския съюз да има ограничение за участие? Се стига до там, че просто няма врата и в България български. А това, че по случайно сина ми е врата, няма нищо общо. Просто няма... Кажи ми 5 български вратара, които играят в Агу. Не беше най-нормално и полеви играчи да има, и за полевите полеви, играчи? Само, че при полеви, те са 22-ма в един отбор и те могат да си направят каквото си искат, както ги имат. Трима, 5 като атакирани, трима на тренер. Вратар е само един.
и не може от 14 отбора по 20 души да има само, даже няма 5 вратари, които играят. Няма нищо общо с синеми. Естествено, в България това се преекспонира, защото му е удобно. Бой Михайлов има гръб, па синам и той е вратар. Той има 40 мача за национална, по други има 102. Аз знам, че не съм много обичан България, но това не е толкова. А би трябвало да е точно обратно за това, което съм направил. Решение за конгрес има ли, извинявай? Може, не знам, аз не влияя на такива неща, затова съм пред вас. Там хората се преговарят и като имат нещо да ви кажат, те имат да сигурно пресконференция, а той ще ви каже. Аз подавам оставка и дойдох при вас. Това е. Сашо, последен въпрос, ама да бъде хубаво, защото си тръгваш. Извинявай, преди малко каза, че не те обича, че си спазвал правилата. Аз имам чувство, че точно обратното, че не са спазвани години наред правилата в футболния съюз, а иначе си прав, че успелите хора ги мразят. Освен Боби Михайлов са викали и Сашо Диков по стадионите, нали, ако е някаква... Благодаря на всички. За мен беше 14 години да работим. След завършване на заседанието на самия изпълком станах ясни още няколко нови неща. Първо, че и Красимир Балъков подава оставка. Данчо Лечков трябва да търси нов треньор. За временно изпълняващ длъжността президент са се разбрали да бъде дългогодишния вице-президент на централата Михаил Касабов, известен немски възпитаник, човек, който на времето докара Бекенбауер. Тук има беше присъдена титлата доктор хонорис кауза на Националната спортна академия. Нищо, че няма и средно образование Бекенбауер, но това е една друга историята. Мишо Касабов ще бъде президент на Съюза. На следващото заседание на изпълкома ще бъде определена датата, на която трябва да има нов конгрес. Така че това са сега за сега нещата, свързани около драмите с футболния ни съюз.